Добре дошли на изложбата с обсъждане на конкурсни проекти за отделно пространствено решение на Общинския пазар в Червен бряг. Давам думата на председателя на журито, доцент доктор архитект Бояров. Да, благодаря. Благодаря. Поздравявам цялата общественост на вашия град, в лицето на вашия кмет, за това, че организираха архитектурен конкурс за обект, който има значително обществено и социално значение за развитието на вашия град. Преди около месец и една седмица журито в пълен състав на стен, доктор архитект Димитър Калоянов, архитект Иво Петров и архитект Янков, разгледахме проектите, поканихме по закона за обществените поръчки всеки един от участниците, който е предложил своята разработка, да я защити пред нас и в рамките на един работен ден ние успяхме да оценим изложените пред вас проекти. Заповедта на кмета по наше предложение чрез изнесената от нас класация, оценени проекти по критериална система от Закона за обществените поръчки са пред вас. Дадахме нашето предложение, кой да бъде класиран на първо, второ, трето и четвърто место. От тук насетне давам думата на кмета на вашия град, да даде под думата на проектантите да си представят пред вас разработките. Аз, разбира се, в началото само ще благодаря на журито и на участниците за това, че дадоха възможност да избираме между няколко идейни решения. Както разбрахте, журито се произнесе, аз се съобрази с неговата препоръка, така че предлагам първо да видим презентацията на спечелилия проект и след това ще имаме възможност да отговорим на всички въпроси, които ще бъдат поставени. Така че, спечелилия проект, да погледнете за презентацията. Презентацията ще направи архитект Георги Цикълов. Добър ден, всички. Господин Кмете, уважаема комисия, уважаеми гости. Казвам се архитект Георги Цикълов. Управител на архитектурния цикъл и архитекти. Изразявам своето задоволство за високата оценка на нашия проект и на разработката на моят екип и ще се постарая в рамките на няколко минути да разкажа за проектното решение и след което да зададете своите въпроси. Започвам накратко с анализ на съществуващото положение на пазара. То за всички вас е напълно ясно и до болка познато. Накратко казано, съществуващото положение на пазара е в лошо естетическо състояние, лоша архитектурна визия, лоши хигиенни условия и зле организирано представяне на стоката, зле организирано зареждане и пешеходни подходи. Зоната е крайно амортизирана и по мое мнение е крайно необходимо да се осъществи тази реконструкция и модернизация на вашия пазар. Виждате в момента нашето планировачно и функционално решение и слониране. Основното, което сме търсили, е проследяване и запазване на основните пешеходни подходи, в случая от улица Васил от Прилов към Гъбен Каравелов, запазване на пешеходен подход от княз Борис I посредством пешеходна пътека, наличието на съществуваща автобусна спирка сме взели предвид и съществуващия паркинг.
Основните модули, които разработваме и предвиждаме, са модул първи, който е навес за търговия с зеленчуци и плодове. Втори навес, който е геобразен, със същата функция. Ясно изразена пешеходна зона, място за рекреация и основен модул, който е с магазини и закрити търговски площи. Запазват се съществуващите монолитни сгради, реконструира се санитарният възел на пазара, добавяме помещения за отпадъци и ясно организираме транспортния подход към наличния паркинг. На тази схема виждате в основни параметри пешеходните подходи, входовете за зареждане на пазара и автомобилните подходи. Автомобилните подходи са разработени спрямо заданието за проектиране от пътен инженер със специализирана програма, която проследява транспортните средства, техните радионазаливане и всички необходими подробности. Важното е в случая, че най-голямото ни хале за търговия с селскостопанска продукция е осигурено с сутрин, преди започване работа на пазара, с автомобилен подход през центъра му и за по-лесно зареждане на продукцията. Целта на и целите, които сме заложили в нашата разработка с моите колеги, е била лесна и ясна пешеходна осигуреност и транспортна комуникация. Също така, много важно за един пазар е функционалната организация на клиента. Когато един клиент отиде в пазара, то е много лесно и ясно да може да се ориентира къде да отиде и какво да потърси. Това са 3D визуализации на нашето проектно решение. В случая е един от главните входове на пазара, който е на кръстовището на княз Борис I и Любен Каравелов. Това е навесът за откритият навес за търговската дейност с хранителните продукти. Това са магазините. Между тези два модула е основната пешеходна зона. Това е общ поглед на пазара с реконструкцията на съществуващия паркинг, с новите модули и пешеходната зона. Запазваме по възможност всичките съществуващи дървета. Поглед отново от ъгълът между улици княз Борис и Любен Каравелов, където предвиждаме заведение за бързохранене. Всичките тези модули са снабдени с 3-метрови козитки, конзоли, които позволяват лесна експонация на промишлени стоки и другите типове стоки, които ще се търгуват в магазините. Предвиждаме на другото кръстовище, при Васила Брилов и при княз Борис I, рекреационна зона, паркова, в която са предвидени места за сядане, за почивка, градинско осветление, малък фонтан, който да направи средата, освен основното предназначение за пазаруване, да подпомогне средата и с една зона за рекреация. Това е поглед от княз Борис I към редицата от магазини,
включително и нова автобусна спирка. Съжалявам, че малко са гледи изображението, но светло е в залата. Това е поглед от вътрешната част на пазара, където виждаме основния мол за търговия с плодове и зеленчуци, поглед към паркинга. Това е картинка от основния мол за търговия. В средната зона могат да преминават лекотоварни автомобили за зареждането, снабдени са с решетки за отводняване, за лесно измиване на настилката. Това е поглед от другото кръстовище, Васил Априлов и княз Борис I. Това е поглед от диагоналния подход, който сме предвидили от улица Васил Априлов. Той се промушва като пасаж през вторият основен модул. И в ляво отдясно на този пасаж също са предвидени магазини. Пореден поглед от вътрешното пространство на пазара. Не се вижда заради светлината. Конструктивното решение е метална конструкция. Имаме оригинален детайл за отводняване на покривите, който лесно да се експлоатира. Разработени сме търговски премаси в удобен вид за работа. И като финал искам да отбележа, че горещо приветствам тази инициатива на господин кмета на общината за реконструкция на вашия пазар. Пазарът е средище, важно за града, където се води дейност, важна за хората, където те се срещат, разговарят. Условията за такива срещи трябва да бъдат добри. Също така пожелавам успех на общинската управа да реализира този обект. Благодаря ви. А като строителство, колко време ще отнеме? По мои предположения, между 3 и 4 месеца, защото металната, това е кратък срок за подобен обект. Металната конструкция може да се изработи предварително. Просто технологично време се изисква за изработката на фундаментите, всички знаят, и тяхното набиране на необходима якост, след което през това време, докато се изработват фундаментите, може да се изработи металната конструкция, да се достави, да се монтира бързо и вече завършителните работи и въпрос на работен проект. Още веднъж ви казвам, това, което ви презентирам и показвам, е концептуален проект. Предвидено ли са хората, които в момента са наймателите на сградите, които ще бъдат премахнати, да има обектите да са равни? В момента има 40 наймателя на пазара, които ще бъдат премахнати павилиони. Ще има 40 магазина ли? Но по отношение, да, по-конкретни въпроси, как ще функционира пазара през това време и какво ще се случи с търговските площи, може би трябва да се обърнете към общинската управа. Само уточнявам, че закритата търговска площ се увеличава почти двойно, с малко, около 100 квадрата, малко по-малко, но почти двойно увеличаваме. Условията за наемането ще бъдат досегашните. Всеки колкото има желание, без значение дали открита или закрита търговска площ. Ако нещата върват нормално по нашите разчети, надяваме се работното проектиране да приключи до края на годината, да посигурим средствата и за мен оптималният вариант е да стартираме следващата година. Но това е като намерение. Силна Стоянова, в крайна сметка павилионите, нашите павилиони, какво ще стане с тях? Това към улица... Господин на кмета беше казал, че угледните павилиони на пазара ще се запазят. Все пак сме инвестирали в тях.
Значи, чути при презентацията, че масивното строителство на 100% се забавя. Не говорим за павилоните, от които няма повече да чакаме работното проектиране. За сега това, което със сигурност казваме, че масивните павилони ги запазваме. Да чакаме да тръгне работното проектиране, както се казва от екипа, който ще направи работното проектиране. Всички предложения, които имате, ще бъдат отчетени при работното проектиране. Отколкото разбирам, може да се срещнем и да все пак нещо да се докаже една дума по наш български език, да се доизкусури. Ще има ли такъв приемен ден? От днес ежедневно залата ще бъде отворена. Всеки, който не е успял да се запознае с визията, ще може да се запознае. Тук ще има дежурен служител от общината. Така че всички предложения, които ще отправите, ще бъдат събрани и предоставени на екипа. След един месец, поел съм ангажимент, че отново ще има публично обсъждане с екипа, който ще проектира, когато вече ще бъдат отчетено большинството от направените предложения и ваши виждания. И едва тогава ще се пристъпи към окончателно работно проектиране. Така че в срок от един месец всеки може да направи предложения. Публичното обсъждане ще приключи точно след един месец и отново ще има такова събиране, на което вече екипа ще е запознат с вашите конкретни предложения. Само да попитам и към господин архитекта и господин кмета, че не ми е ясно относно заведението, което продължава надолу, нали са три сгради, се падат. Ще има магазинчета от дясно към улицата и отляво на вътрешния пазар ли, да разбирам така по самия план? Точно така. А към господин Пайте само да опитам, значи при условие, след като долу вече има фонтани, нали фонтанче с градинка, тези хора, които ще им бъдат преместени, няма да им бъдат обектите там, ще се настанат ли отгоре в тези новите? Разбира се, всеки, който иска и да промени местото, където се намира, да го увеличи или да го намали по негово усмотрение, ще има възможност, нали, да кандидатства и да се настани на местото, което е подходящо по негова преценка. И разбира се, аз за пореден път казвам, че предимството ще бъде на сегашните наематели. Най-напред ще ги настаним тях и след това на свободните търговски места, без значение дали открити или закрити, евентуално ще поканим допълнително хора. Вие сте с абсолютно предимство, където мисля, че многократно го каза. Кмета, какво е визията на общината за месопотамния бизнес на пазара? Дейност на общината, предприятията на общината или по търговски закон? Ето лучше търговско дружество, ООД или АД. И ако АД, ще имат ли възможност граждани да да бъдат акционери, т.е. физически и юридически лица да бъдат акционери в бъдещето близко. За сега абсолютно запазваме статута на пазара, докато се извърши реконструкцията и наемателите вземат местата си, а в перспектива, нали се пак това е решение на Общинския съвет. Общинска администрация, даже и да предложи нова визия за пазара, която казвам, най-рано ще стане след като се извърши реконструкцията, Общинския съвет ще реши кой от вариантите, така че не бих могъл еднолично да отговоря. Нали, защото всеки път, извинявам се, си говорим едни същи работи. Сега господин архитекта каза, че вътре се нацепат нали, кой колкото иска. Реално погледнато един може да иска 30, 50, 70 квадрата. В един момент хората, които са там, като вземат 7 човека по 10 квадрата, примерно, дори ще увиснат на немалко. Това ще има ли някаква гаранция за... И закритата и откритата площ на пазара, следствие на новото урегулиране на пространството, търговското и подходите за потенциалните клиенти. Аз преди малко казах, че ще дадем приоритет на хората, които в момента са там. Ако възникне такъв конфликт, разбира се, ще се придържаме към ситуацията, която е в момента. Сега в момента знаем кой колко квадратни метра е наел,
стъпвайки на тази база, е ясно, че трябва да останат квадратни метри. Разбира се, ако и след новото наемане останат, тогава ще поканим допълнително търговци. Така че би трябвало да се запази съществуващото положение от гледна точка на квадратура и да имате възможност, който желаят, да наеме допълнително площ. Както каза и ръководителът на екипа, който ще направи работното проектиране, след един месец ще стане ясно кои остават, трябва ли да бъдат префасонирани или пребодисани, защото все пак трябва да се включат в общата визия. Това ще го коментирам след един месец. Но е ясно, че част от неугледните бараки в Марините ще изчезнат от пазара, това показваме за пореден път. Забелязвам, че има желание за повече търговци да участват в пазара. Интересувам, може ли да бъде изградено всъщност територията проект на водния принцип и дава ли се възможност архитектурно да стигне втори етаж? Има се задание, на което е стартирал конкурс. Този въпрос е неологичен.